Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно. И днес ето основните теми до 13 часа. Историческата среща Тръмп-Ким, която беше немислима преди няколко месеца, завърши преди няколко часа в Сингапур с подписването на документ срещу денуклеаризацията на Северна... Всъщност с документ за денуклеаризацията на Северна Корея. Ким получи гаранции за сигурност за себе си и за страната. Това, което се заслужава да бъде отбелязано е, че в документа се разчита не на проверки, а на доверието между американския президент и севернокорейския диктатор, които, знаете, само преди месеци си отправяха заплахи и обиди. Малко повече ще коментирам тази тема до вечера в Денят в 20. От важните теми отбелязвам, че днес присъствието на трима президенти, откриването на газопровода ТАНАП, който като част от Южния газов коридор ще осигурява азерски природен газ за Турция и за Европа. Това е пряка заплаха за руските доставки и за енергийната дипломация на Кремъл. Затова случайно или по-точно не. В България все още няма действаща газова връзка с Турция или с Гърция, която да осигури конкуренция в България, в страната на руския природен газ, с всички поистичащи от това икономически и особено политически последици. Впрочем, Бойко Борисов, който също днес е в Турция и се среща с колегата си Елдърм, обещава в края на този месец, юни, да заработи най-сетне интерконектора с Турция. Затова ще говоря до вечера с енергийния експерт Васко Начев. Още повече стана ясно, че от вчера има ново обжалване от явно подставена фирма за изграждането на интерконектора с Гърция. Освен това с Васко Начев ще говорим за цените на горивата, които изненадващо в началото на лятото се повишават, въпреки че Брент леко спада. Има нарастващо напрежение в обществото, свързано с шумовото замърсяване в България. Източниците са много и различни. От шумните битови празненства, които, впрочем, знаете, предизвикаха поста на съпругата на Томислав Дончев, през моторите и автогонките до дискотеките в Слънчев бряг, срещу които пък битка води заместник министър-председателя Валери Симеонов. И тъй като явно властите не могат да решат проблема, то обществото само търси начин за контрол и противопоставяне на шума. Например, има идея да бъде допълнен мониторинга на сайта airsofia.info с данни за шума, както ще говорим след секунди с IT-специалиста Димитър Белчулов. Впрочем, не само битката с шума е трудна, много по-големи съмнения се натрупва за това дали ще бъде прият и в какъв вид законопроекта на заместник министър-председателя Валери Симеонов за забрана на телевизионната реклама за хазарта и за неговата много по-строга регламентация. Както се очакваше, хазартното лоби, което се радва на над 3 милиарда годишен оборот, се активира и след като пиар акцията с клипа в защита на хазарта беше осмяна и се провали, на първа линия се появиха спортните федерации и най-вече двамата министри, финансовият Горанов и спортния Кралев. Затова и за другата акция на Симеонов против шума в Слънчев бряг, ако остане време, ще говоря с Тихомир Безлов, анализатор от Центъра за изследване на демокрацията. Добър ден, господин Безлов, и благодаря, че сте с нас. Добър ден, и аз благодаря за поканата. По темата за състоянието на българската правосъдна система има две важни за отбелязвания събития, които се заслужава да бъдат анализирани. Първо, антикорупционната комисия иска да има право да арестува при своите акции, което тя до някъде оправдава с абсолютно неприемливата показност при арестуването на кметицата на район Младост София Иванчева, а същевременно изключително скандално. При последното заседание на съда Иванчева беше държана с белезници, което е запазено отношение към изключително опасни престъпници, като серийни убийци, например. Дали това отношение към Иванчева има нещо общо с изнесените от нея подробности, от дешифрираните, подслушваните от прокуратурата разговори? За това ще говорим до вечера с адвокат Николай Хаджигенов. Две думи за времето сега. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. Днес ще бъде слънчево, след обяд ще има временни увеличения на облачността и главно в планинските райони на Западна България ще превали и ще прегърми. Ще духа слаб в Източна България до умерен вятър от юг и юго-исток. Максималните температури ще бъдат изцяло летни, между 30 и 35 градуса. По морето ще бъде предимно слънчево, максималните температури на въздуха там ще бъдат 23-26 градуса, а температурата на морската вода е изключително приятна, 21-25 градуса. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg.
Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Както вече в последните дни е традиция, вятърът общо взето почиства въздуха и като изключим няколко показания на станциите, положението е много добро. Иначе след секунди ще говорим обществото, което е недоволно общо взето от състоянието на въздуха, особено през зимата, и има идеи да се направи подобен мониторинг и за шумовото замърсяване в София.